Готов ли си да видиш българският войник през очите на звяр? Тежката пехота – несломимата сила, която брани земята си. Като лъвът, горд, царствен и непоколебим, с походка на владетел и поглед, който разкъсва страха. Специалните части – призрак в нощта, сянка, която никой не усеща, докато не е твърде късно. Като черната пантера – бързи, смъртоносни и безпогрешни. Морските командоси – хищници на дълбините, невидими, докато не нанесат удара си. Като акулата – безмилостни, бързи и смъртоносни. Снайперистите – търпеливи ловци, които виждат всичко, но остават незабелязани. Като бухала – мъдри, прецизни и безпощадни в точния момент. Планинските командоси – родени в суровите върхове, изкувани от снега и скалите. Като мечката – мощни, непоколебими господари на планината. Всяка крачка е сила, всяко движение – решителност. Военно-въздушните сили – господарите на небето, които прелитат с гръм и безпощадна точност. Като сокола, зорки, свирепи и неудържими, никой не може да избяга от погледа им. Радвам се, че това видео събуди в теб гордостта да си българин. Моля те, помогни ми да остана мотивиран и създавам още видеа. Просто един лайк от теб е повече от подкрепа. Заедно можем да пазим духа на България жив.